Джоан Роулинг и Лукас, как ги измислихте? Просто не знам хора, които създават светове, в които голяма част от нас искат да живеят. Така е. Аз не знам от малки до големи, кой не си мечтая някак си да попадна в магичния свят на Хари Потър, кой не е мечтал да е принцеса Лея. Нали, и така, нататък. А ти не си ли за Люк Скайуокър? Кажи и така нататък. Това са фантастични хора. Да. Някак си се си мислех, че знам повече неща за Джоан Роулинг, защото сме говорили на панела за неща, свързани с нея. Но за Джордж Лукас се изненадах от това какъв филантроп се оказва този човек. Неща, за които вие сега ще разказвате. Днес със сигурност зрителите ни ще видят и едно друго лице на Джордж Лукас и на Джоан Роулинг. Така ще чуят неща, които не са подозирали от нас и от самите тях. Баща на Междузвездни войни, мисля, че дори само това да кажем за Джордж Лукас би било достатъчно, но в живота си той има поне още три роли. Тази на баща на четири деца, тази на човек, който поставя и започва една нова вълна в киното заедно с Спилбърг и с Земекис. И както и ти самата каза, филантроп, човек, който през далечната 90-та година основава своята фондация, и за мен лично, от това, което четох и слушах негови интервюта, той е един от хората, които поставя една наистина нова страница в американското образование. Както ти сама каза, Джоан Роулинг пък няма никаква нужда от представяне. Тя е хвърчащ човек по няколко причини. Първо, за мен е много лична писателка, защото Хари Потър и философския камък, първата книга от поредицата, излезе, когато аз бях втори клас. И тази книга промени изцяло отношението ми към четенето, защото до тогава четенето беше нещо, което по-скоро те потиквате. Изведнъж започнах да си крада време, за да чета. Нейната история наистина е страшно вдъхновяваща. Тя пише от съвсем малко. Написа първата си книга «Зайчето» на 6 годишна възраст. Минава много труден и тежък път, преди да се превърна в най-продавания автор. Първия и тираж получава десетки откази, преди да си намери агент, преди да си намери издател. Първия и тираж е 2000 бройки, за който получава 1500 паунда. Сега в момента книгите за Хари Потър са издавани в над 500 милиона бройки тираж. Състоянието ѝ се оценява на над 1 милиард долара. Първия писател, който преминава тази психологическа граница. Но причината да искам да ви разкажа за и защо аз я намирам за хвърчащ човек, не само, че тя е променила живота на много деца метафорично, накарала ги да мечтаят, да четат, да си създават светове, а защото тя го прави съвсем реално. Тя успява да направи нещо много голямо и много ценно за десетки хиляди деца, но ще ви разкажа след малко. Айде. За Джордж Лукас, между другото, забравих да спомена и нещо. Той в момента работи върху откриването на един невероятен музей. Затова ще ви разкажа после. Но също един впечатляващ факт за него и причина, поради която днес разказваме за Джордж Лукас. Продажбата на неговата фирма Lucasfilm се превръща и изобщо Междузвездни войни се превръща и като Хари Потър в най-големия успешен франчайз в историята на киното. Истината обаче е, че Джордж Лукас никога не е имал вътрешната потребност да прави касови филми. Всъщност той е много повече фен на експерименталното кино и години наред споделя в много интервюта, че причината да търси този успех в Холивуд е по-скоро защото парите, които ще изкара, ще му позволят да прави киното, което иска да прави и да влага пари в каузи, които са важни за него, както споменах, образованието. За Междузвездни войни много е говорено, разказвани са много истории за създаването на поредицата. Това наистина е един феномен в киното. Но избрах да ви пусна сега един кратък откъс от реч на Джордж Лукас при завършването на едни студенти. Една прекрасна реч, която според мен е доказателство за това, че Джордж Лукас е хвърчащ човек. Нещо, което открих, минавайки през годините, е, че има два начина да живееш щастливо. Единият е като изпитваш удоволствие, а другият като изпитваш радост. Удоволствието е краткотрайно. Продължава един час или една минута. Ако имаме късмет, може да продължи месец. Удоволствието има пикове и спадове, но следващият път, когато искаш пик на удоволствието, трябва да хвърлиш двойно повече усилие. Без значение дали ще пазаруваш или ще си доставяш друго удоволствие. Действа като наркотик. От друга
другата страна е радостта. Радостта няма такива високи нива на покачване и съответно резки спадове, но радостта остава с теб. Тя е нещо, което можеш да си припомниш, за разлика от удоволствието. Колкото и скъпа кола да си купиш, никога няма да можеш да изпиташ толкова силно удоволствие, както когато си купил първата кола. Да. Може да имаш три ферарита и скъп джет и евентуално ще се доближиш до това чувство на удоволствие, но все някъде ще трябва да спреш. Не може вечно да си в преследване на пикове на удоволствие. Това е много американска идея. Удоволствието е егоистична и егоцентрична емоция. Все става въпрос за теб, за твоето удоволствие. Радостта обаче е вечна. Тя е състрадателна. Радостта е да посветиш част от себе си на някой или на нещо друго. Ако преследваш удоволствието, си обречен. Преследвайки радостта, ще намериш вечно щастие. Това е. Толкова от мен. Прекрасен е, просто прекрасен Джордж Лукас. Както споменах, през 2012 година той прави сделката на живота си. Продава Лукас Филмс, всъщност притежания на Лукас Филмс са Междузвездни войни, Индиана Джонс, как беше Industrial Light and Magic и Лукас Старс, което е подразделението за компютърни игри на Лукас Филм. Продава това на Дисни за 4 милиарда долара, като става най-големият акционер след Стив Джобс в Дисни. И това, разбира се, му позволява всъщност голяма част, да не кажа по-голямата част от парите, той дава, за да развива тази кауза, свързана с образованието, но за това ще ви разкажа след малко. Аз се връщам малко назад при Джоан Роулинг. Техните се запознават, докато пътуват във влак, тръгващ от гара Кингс Крос. Гара Кингс Крос последствие става емблематична, защото тя присъства в поредицата за Хари Потър. Да. Там е перон 9 така, и 3 четвърти. Да. Така. До голяма степен преживявания от живота на Джоан Роулинг биват вплетени в сюжетите на Хари Потър. Всъщност тя е голяма читателка още от ранна детска възраст и първообраза на Хермайони е именно 11 годишната Джоан, защото тя си е била така малко по-зубър. В последствие пък тя кандидатства в Оксфорд, не я приемат, учи английски в Екстър, жени се, заминава в Португалия да преподава английски, развежда се и се налага да се върне в Единбург, близо до сестра си. Всъщност това е най-тежкият период от живота й. Тя живее на ръба на бедността, изцяло от социални помощи, самотна майка. През цялото това време не спира да пише. В последствие майка си отива в много ранна детска възраст. Джоан Роулинг изпада в клинична депресия. И именно опита и под тези състояния е заложен в описанието на дементорите в третата книга. Mm-hmm. Това бяха тези хора, които нямат радост, които, тези същества, които бяха охранители в затвора. Но именно за преодоляването на трудностите и за извървяването на този път, воден от искрицата за развитие, искам да чуем едно интервю на Джоан Роулинг с една друга милиардерка в шоу-бизнеса, Опра Уинфри. Която се self-made са и двете. Аз далеч не бях най-самоувереният човек на света. Дори бих казала, че нямах никаква вяра в себе си, но винаги съм знаела, че мога да разкажа интересно една история. Много добре си спомням кафенето, в което пишех философският камък и как веднъж, като си тръгвах оттам, за момент получих просветление. Сякаш друг глас ми говореше. И този глас ми каза, трудното ще бъде да го издадеш, но ако стигнеш до издател, успехът ще е огромен. И точно това се случи. А промени ли ви това, че сте първият автор-милиардер в света? Промени ли възприятието ви за себе си? Обличам се по-добре, но това не е определящо, защото виждаме много богати хора, които се обличат абсурдно. Но със сигурност можеш да си позволиш по-хубави дрехи. Но това нещо, което парите ми дадоха, е различно усещане. Аз бях самотна майка, живеехме в потресаваща нищета. Имаше време, в което нямахме какво да ядем. Това е най-тежкото положение, в което можеш да се озовеш в Англия. Следващата стъпка е да останеш без дом. И ако някога си бил в такава ситуация, никога, абсолютно никога, няма да приемеш за даденост факта, че не ти се налага да се тревожиш за пари. Всъщност, трудностите наистина не свършват с написването на първата книга. Те точно там започват. Десетки откази от агенти, десетки откази от издатели. Накрая издателя, който се съгласява да публикува книгата, я убеждава дълго време тя да пише, да издаде под псевдоним.
мъжки псевдоним, защото не вярва, че момчетата ще искат да четат история за момче-магиосник, написано от жена. Сега всичко това вече е зад гърба и 4195 страници е цялата поредица, преведена на над 75 езика, над 500 милиона продадени копия. И Джоан Роулинг, всъщност по книгите естествено са направени огромни продукции, блокбъстъри, а поредицата за Хари Потър става втората най-успешна от финансова гледна точка в световен мащаб. И като си говорим за империя и за мащаб и за франчайз, тя много активно работи като консултант по сценариите, впоследствие става и продуцент. В Universal Studios в Орландо дори правят и два тематични парка на Хари Потър. В момента Хари Потър империята се оценява на над 21 милиарда долара. Wow. И всичко това е тръгнало от едно малко кафене в Единбург, където тя, нямайки къде да седи на топло, пише денонощно. Да. Много се възхищавам на това, че в подобен момент, труден, чисто в битов план и житейски, тази жена успява да намери вратичка, през която въображението и да започне да излиза. Абсолютно. Като си говорим за въображение, Джордж Лукас се не надминат да. В това и всички вероятно фенове на сагата и на самия Джордж Лукас си задават въпроса как един човек на около, мисля, че 30 години е бил тогава, през 70-те успява да предвиди толкова много пълнометражни филми за 40 години напред. Едва ли има еднозначен отговор за това, но има един факт, който ми направи изключително силно впечатление. И това е, че Джордж Лукас се съгласява на доста по-нисък хонорар за Нова надежда, първия епизод на Междузвездни войни. В замяна на това обаче иска правата върху мърчандайзинга. По това време обаче няма филм, който да е направил някакъв голям оборот от продажба на играчки или нещо такова. Тогава все още не е било развито това. Да, обаче Междузвездни войни се превръща в абсолютен феномен, световен и преобръща изобщо маркетинг, стратегиите в киното. Изобщо, знаете, че в следващите десетилетия чаши, тениски, играчки с образите на героите в Междузвездни войни заливат пазарите, от което Джордж Лукас, разбира се, има огромна печалба. Тези пари, както казах, отиват за благотворителност. Съвсем малко остава, за да ви разкажа точно какво прави той в тази посока. Аз вече се приближавам пък до защо съм избрал Джоан Роулинг. Защо за мен тя е толкова важна? Ама защото те наистина са много вълнуващи личности. Да, започваме от така по-широката информация, нещата, които са повече се знаят. И стигаме до това защо за мен наистина Джоан Роулинг е важен, специален човек, специална личност в световен мащаб. Знаете ли, че нея винаги е било грижа. Тя винаги е изразявала гражданската си позиция. Винаги се е борела за това да променя обществото и да вдъхновява младите хора да променят обществото. По никакъв начин да не се задоволяват с това да протестират. Тя винаги е била много активна в това. 2008 година я канят в Харвард, за да й връчат почетно звание. И тя произнася една реч пред абсолвентите. Искам да чуете един малък фрагмент от нея, за да ме разберете по-добре. Вие, зрелостници на Харвард, випуск 2008, запитайте се колко живота бихте могли да промените. Вашата интелигентност, способността да се трудите усилено, образованието, което сте получили, са изключителна привилегия, но идват и с изключително голяма отговорност. Начинът, по който гласувате, начинът, по който живеете, начинът, по който протестирате, изискванията, които имате към правителствата си, ще имат влияние далеч отвъд вашия живот. Това е ваша привилегия и ваш товар. Ако изберете да използвате статуса си, да дадете глас на онези, които нямат глас, ако се идентифицирате не само с властнимащите, но и с обезвластените, ако не губите способността си да си представяте как живеят онези, които нямат вашите предимства, тогава ще тържествуват не само гордите ви родители, но и всички околни. Хиляди и милиони, чийто живот вие може да промените. Това естествено не са само думи. Тя избира да служи,
да помага и споменах ви, че нейната майка си отива едва на 45 годишна възраст от множествена склероза. Джоан Роулинг признава, че няма ден, в който да не е липсвала. Съжалява, че не е могла да види успеха ѝ. И когато самата авторка става на 45, дарява една доста сериозна сума на университета в Единбург, именно 10 милиона долара, за да направят клиника за неврологични изследвания на името на майка ѝ. Впоследствие Джоан Роулинг вече създава и своя собствена благотворителна организация, но... За това след малко. Джордж Лукас, колкото и да изглежда, че гори в идеята за киното, експериментални филми и така нататък, всъщност той не винаги е искал да се занимава с кино. Първоначално искал да стане автомобилен състезател, но една катастрофа, доста тежка в ранните му години, променя това му желание. След това пък иска да влезе в армията, обаче глоби за превишена скорост не му позволяват, а от включване в Виетнамската война пък го спасява диабетът. Той е с диабет от много ранна възраст и не го приемат. Така че поради тая причина, слава богу, Джордж Лукас остава да се занимава с кино. Вярва изключително силно в таланта си този човек и според мен тази му вяра много го бута напред. Това, което ви споменах всъщност от 91-а година насам, той тогава основава своята фондация Едотопия, се казва. И е много интересно, сега колегите ще пуснат и видео, вероятно. През 97-ма това видео е снимано в училищата, където всъщност Джордж започва да вкарва техника, технологиите да вкарва в американската образователна система. Казва, аз исках да направя образованието по-интересно, по-любопитно, децата да искат да учат, но видях, че вкарвайки технологиите, хората, учителите не са готови за това. А това е въпрос на емоционална интелигентност. Това да можем да бъдем адаптивни е въпрос на емоционална интелигентност. И той каза всъщност, видях, че не само техниката е това, което липсва, модерните технологии, липсва разбирането за тези модерни технологии и разбирането за това, че в света се случват непрекъснато промени и ние трябва да се адаптираме към тия промени. И всъщност това става основата на неговото работата, която той върши в тази посока. Нека пуснем едно видео да чуем и самият него, след това ще ви разкажа още интересни неща. And I hear from my own kids, said, well, I got to do this project with so-and-so, I hate him. Често чувам от децата си, трябва да правя проект, седи кой си, но аз го мразя. И в тези случаи аз им отговарям. Така устроен света, трябва да се научим да работим с хора, които не харесваме. Това няма да се промени, така че ще е добре да научиш този урок. И тогава това вече не е просто училищен проект, а изграждащо емоционалния ни свят предизвикателство. Обичам да казвам, че освен ако не си преподавател или учен, няма шанс да бъдеш уволнен, защото си глупав. Единствената причина да те уволнят е, че не можеш да работиш добре с хора. Във всяка сфера на живота се ценят хора, които могат да изградят екип, които вдъхновяват другите, които решават проблеми без да се стига до конфликт, които могат по интелигентен начин да накарат някой да си свърши по-добре работата. И вярвам, че при която и голяма компания да отидем и да обясним това, тя ще прегърне идеята веднага и ще е готова да инвестира в това. Да, не мога да съм по-съгласен. Нали? Всъщност, Джордж Лукас е човека, който до голяма степен налага project-based learning, т.е. през проекти да учат учениците и това да се колаборира, това, което каза и във видеото. През 2012 година той основава към Едотопия, към фондацията си, основава специален център за разработване и изследване на методи нови, които ще работят, но се колаборира с много учени, с много високо квалифицирани преподаватели и учени хора, които да помагат за разработването именно на тези иновативни нови модели, тяхното изследване, как работи това в истинска среда, за да могат след това да се правят в по-голям мащаб, да се налагат. Със сигурност иновациите в образованието са изключително важни. Не веднъж, когато говорим за хвърчащи хора, е ставало въпрос за приноса на нашите избраници към модернизирането на образованието, но същевременно с това в световен мащаб има над 8 милиона деца, които са в различни институции. И всъщност, когато Джоан Роулинг отива по покана на
една благородничка в Румъния. Тя за първи път вижда деца в такъв дом. И това става нейна кауза. Тя основава нейната фундация Лумус. Лумус е огънчето от тези магическите пръчки от Хари Потър. И всъщност тя отдава живота си на това да помага на хиляди, десетки хиляди деца да намерят дом, да излязат от институциите и да се спре институционализирането на деца. Но нека да разберем от самата нея защо тя избира тази кауза или пък тази кауза я избрала нея. По-скоро тази благотворителна кауза избра мен, защото ми попадна статия на репортер под прикритие, който правеше репортаж от дом за деца от Източна Европа. И децата със специални потребности в този дом бяха държани в тъй наречените легла клетки. Това са легла покрити с мрежи. И в статията бяха поместени такива шокиращи снимки, че не можех да си ги изкарам от съзнанието. Започнах да пиша протестни писма и така създадох Лумус. До сега сме успели да помогнем на 11 977 деца и да ги изкараме от такива институции. Но задачата не е лесна. Тази кауза е много важна за мен и често се прибирам вкъщи с проблемите на Лумус, но си мисля каква е ползата да съм жива, ако не се опитвам да подобря нещата. What's the point in being alive if you don't try and make things better, really? Ето това имам предвид, когато си говорим, че тя наистина променя живота на хиляди деца. Не само метафорично, както да, е променила смит, моя. Да. Това интервю не е актуално, то е на 10 години. От тогава броя на децата, на които Лумус се помогнал, е увеличен на неколкократно. През 2015 година тя получава награда от Червения кръст в Великобритания за благотворителната и хуманитарната си дейност. Същата година Лумус бива отличен и като организацията на UK Charity Awards на наградите за благотворителност в Великобритания. Но както виждате, тя не го прави заради наградите, а защото наистина вярва в това, че всяко едно дете заслужава да живее нормално. Страхотна е. И за финал аз пък искам да обърна внимание, както казах, Джордж Лукас последните 10 години се опитва да направи един музей, в който да бъдат изложени неговите над 100 000 артефакта. Той не само свързани с киното и с Междузвездни войни, той има удивителна колекция от различни арт творби. И това е музея, който вече, така той първо е пробвал в Чикаго, в Сан-Франциско, но накрая избира Лос-Анджелес за място, където да се реализира този негов проект и тази негова мечта. Така че 2012 започва проектирането на музея. Сега обещават, че през 2025 музея за наративно изкуство Лукас ще отвори врати. Така че надяваме се да има нещо впечатляващо още покрай Джордж Лукас и освен филмите, които се надяваме да създава експериментални. Достатъчно говорихме за децата, да кажем и нещо за възраст. Свързано с Джоан Роулинг. Всъщност последните 10 години тя пише криминални романи под мъжки псевдоним. Много интересно, да, псевдонима е Робърт Галбрейт. Когато се разбира, че тя стои зад този псевдоним, продажбите скачат с 4000%. Защо не се разбира при условие, че тя, знаеки се, че тя ще продаде? Може би е някакъв опит. Именно защото тя не иска да пише, да има очаквания върху нея, иска да получава обективна обратна критика, иска да се върне към корените, когато е започвала своята писателска кариера. Днес около името и много се шуми покрай нейни изказвания, които обидиха трансобщността в Великобритания, но когато си хвърчаш човек, имаш правото да защитаваш и отстояваш своите граждански позиции. Категорично. Точно така. Следващия петък. Като си говорим, нали, за Великобритания, да. Следващия петък срещнахме с една страхотна дама, Ирина, която... Българка. Създава дрехи, които вече може да си купиш в Хароц в Великобритания. Но само ако си малка принцеса. Тя прави едни изключителни туалети. Може ли по-голям размер да ги направи? Ще ти разкажем. Ще разбереш съвсем скоро. Следващия петък с хвърчащите хора. Чакам с нетърпение, продаваме в Хароц. Боже мой, добре. Сега обаче чакам здрава след вас да видиш. Иляне, предполагам, вече знаеш, че жените сме те, които избират как да си купат имот, какво да направят. Да. Еми да знаеш да с какво се сблъскваме. Ще разбереш.
Thank you.